Hej, surva, огънят гори, маски, звънци, диви зверове. Тъпъм бие земя тренери, да изгоним злото от земята. Сурва година! Перник! Каня на сцената следващите наши участници. Сурвакарска група село Копаница, община Радомир, област Перник. Шумни и страховити сурвекарите обикалят селото и ритмичният им танц пробужда злото и нечистите сили, които бродят по земята. А веселата сватба благославия за здраве, плодородие и благодат. Участниците в сурвакарската група са деца, младежи и възрастни, местни и потомствено свързани с Копаница. Те представят ритуала ходене по Сурова. Групата има свой облик, традиционните костюми и маски, както и ритуалите, които изпълнява. Звънчарите са облечени в традиционния белодрешковски стиль, чорапи, шарфули и обърнат кожух. Групата от Копаница участва многократно в фестивали на маскарадните игри в страната и чужбина. През 2018 година на Сурова Перник печелят бронзов медал за атрактивност. През 2019 година на Сурова Перник печелят сребърен медал за маски и костюми. На 29-то издание на Международният фестивал на маскарадните игри в Сурова Перник 2023 година печелят награда за поддържане и предаване на местната традиция сребърен медал. На 30-то юбилейно издание на Международният фестивал Сурова Перник 2024 година групата е удостоена с бронзов медал за маски и костюми. А на 31-то издание на Международният фестивал Сурова 2025 година сурвакарската група от село Копаница печелят голяма награда за цялостно представяне сребърна маска. Да посрещнем с аплодисменти сурвакарската група на село Копаница. Сурваджийки за много години! Добре сте дошли у нашия дом Сурвашкария! Чекай, ти много да не думаш, я че до мотия тук в вик една неделя с черките, ти се пи! Добре дошли, воеводо! Цел ден ви чекаме, от геровата мала се чуете, от чекаме сте. Я помним от маленка, како дето ви чекате цела годин, пиеше една домаджана за вас, а баба како ме учила, я така съм се убаво подготвила. Готвиме една неделя, та нощ не сме спали с черките. Те вариво, пача, погачата още жешка, сланина са нарезали. Море, убаво сте ми дошли на вратата, душа ми се напълнила. Я отдете да ги посретнете с това, що сме готвили.
готвиме за тој празник цела година. Војводите са пред портата, ние таа година сме тварца. Целата група до сака бебе и си мислиме, на пролет у вашиот дом ви пожелаваме колко лиски у гората, толко стока у домо. И како вие се разбирате, у домо да има љубов и погодија. Амин, дай Боже, војводо, всичко што думаш да ни стигне и нас и вас. Всичко што вие на срце, да вие у раце. Това што тражите, да си најдете. Това што гоните, вовеќе да си ојде. Амин, дай Боже. Амин, Стопанке, ама погледи каква свадба ти води. Попо, сватбариете, Байрактаро. Он Попо некаде ојде у кончината да гади животните, да ги пораси, па и да посвети младото семејство, да видиш каква копанишка невеста ти води. Па ја да видиме, нека прво Попо да пое за здравие, па ќе огледаме убаво. Дедо Поп, да ви се поръси малко за здравие, живи и здрави и да сте през новата година, що си помислите да ви се сбъдне и що пофанете злато да стане, кошарите да ви се напунат с животни, нивите с урожай, да сте живи, здрави, весели през новата година. А вие, младоженци, да се плодите като зайците у горията, живи и здрави. Дедо Попе, де да пуштим едно паре от кесето егати си фане всичко што си казал. Амин, дай Боже. Амин, дай Боже. А поради каква невеста ти носи, она от гюзеловите, а момчето от гюровите, да ги видиш какви са честити. Абе, војводо, мо дека најдоте бре, он младожењата кај е зимал, или е бил пијан од цурува, или си е кјоров. Мо много бабиња дом не врти. Што да чиниме? Ајде, невесто, заливај ръка. Я тебе ќе те даруем чеки и крим у пазюката една година, он на дедото фана немај да види. Ајде, живи и здрави. Слушај, аз што ќе ти кажем. Оно мъжо е главата, ама жена е шията. На къде се върти врато, натам е свето. Каков ти умо, таков че ти е домо. Семейното щастие се крепи. Ти да не видиш, он да не чуе, кога много прапориш. Она е послушна, они слушат, ама и мечкар ти води, и мечки, абре мечкарино, абе къде там изкојатата и појатата, ела тука да нагазиш Стопанката, море, она има што да каже. Ама онио, освен да му изправя гърбината, Оро, може ли да играе, бре? Неговите гјаволе са повече. Војводо, кам го мечкаро, да пуштиме едно паре, дека е. Епа пушти Стопанке, белке се фанелей. Ајде со здрави на тебе. Војводо, ма цигајнета водиш ли таа година? Ама води, Вонко, моги води, да наръса пепел против уроки. Оно, нали го знаеш, кумо? Они като камо беа сватовкаро да. Ајде, черко, дека сте, ја им напонете турбетата. Војводо, ма ја ли нешто не чуем?
Или звънчарието пред вратата не дрънкая, я ги уводи. Дрънка, я погледни колко са войволо, укарвай звънчарете, а вие съдбари, свирете оро, да тресеме слонци копатари, да ни вина и да ни завина! Се душа наклонила, айде звънчаре, да ми се разтресе земята. Аплодирайте копаница, дами и господа. Носители на голямата награда Сребърна маска от Сурва 2025. За да подкрепите групата на копаница, изпратете SMS на номер 1915 с текст Сурва 54. За да подкрепите групата на копаница, изпратете SMS на номер 1915 с текст Сурва 54. Представянето на суровакарската група от село Копаница ви е харесало, изпратете SMS на номер 1915 Сурва 54. Моля ръководителят на групата да заповяда да получи своят юбилеен медал за участие по повод 60 години Сурва Перник. Ако представя
подкрепянето на сурвакарската група в село Копаница ви е харесало, изпратете SMS на номер 1915 с текст Сурва 54. Сурва 54.